Ето там където е някъде май се бехо. Мърлючил? Май да. Тук ли некъде се беха окопала се? Горе-долу, където самата малко по-нагоре. Обаче сега отпред леко е весело. Някъде е тук. И Чавдар беше заминал и те викат, бе, за къса пикапа. И той оттам на една мръсна газ и на лепетки, защото не може да излезе. Излезна, нека си е така и мина зад мен и ме въди назад. Ме въди е тук в гората ме дигна. Как се изчекна това? И това не искаме или ние така, бе? Ау! И ние ли трябва същото? А да, ще измисли нещо друго. Какво? Значи ще чакай копчета малко. Леко и елегантно. Nice, sweet and sexy. Е това. Ето тук приеме.